знам как. Да, ма да, ти не знаеш как. Ти знаеш. Да, знам. So we are talking Bulgarian because my friend does not know English. So I'm gonna have to talk. No, не испански. Английски. So he does not know English, so I'm gonna have to talk to him in Bulgarian. So you guys do not know. Spanish, English. Oh, whoever moves first again. Ти мрън на първи. Yo. Yo, my friend just asked me English or Spanish. Broski moved first. He is gay. Bro, мъкни бе. Абе, отвори това. Чари бе. Легендарен. Legendary. Да. Добре. Си, където си преди. Ай. Абе, ти къде гледаш? Тука, кода ми. Ма, как се включваме едно в едно? Като сложиш кода, влизаш вътре. Приятели ставаш. Смечо. Не знам. С Смечо? Бе, не знам. Матилто. Бе, ти играеш в Brawl Stars? Да. Колко героя имаш? Много. 50. Да. Аз тук имам 38. Да, къде това зи? Аз имам 38. Ел. Още малко Браво. ще настигна. Айде, готово. Приятели сме. So, yeah, he is my boy. That's him. Ми ще отваряме ли мегабоксове? Аре. Айде. So, Сега снимаме видео. Ха? Снимаме видео. Не си не дивим, тук си. Снимаме видео. Кой? Не. Кой? Ще снимаме ли видео? Да, ето, аз правя видео. После го качваш. Да. Добре. Yes, so he does not know that I was making a video. He just realized. I told him, but he just got a 6 on a mega box. Bro, какво да правя? На какъв език да говоря? Те не знаят български. Добре. Добре, колко неща ти дава? 10. На тебе 10. 10. Трябва да вземеш 11, да вземеш герой. Не, на 8. Ти нямаш достатъчно герой. Oh! He just got Grom. He just got Grom. Oh! Angry! Yo! Oh, I just got 11. Взех 11. Please, be a legendary. Who the hell? Франк. Frankenstein. Не, нямам. Да. Yeah, so I only need... 9 неща. 9, значи ще вземеш майче нещо. He's gonna get something. He got Chester's star power to change his super. Alright, so ти козе. И колко взе? Аз взех пак 11. Аз 9. Пак взех 11, Аз бро. 9. Ти 9. Свитка. Спак. Айде, давай. Хайде да видим. Чакай, едновременно. 3, 2, 1. Ти взе Amber. Легендарка. Bro. Yo, my friend just got Amber. I just got Gale. Легендарка, брат. Yo, look. Bro got Gale. No, bro got Amber. Пращам ти покана. Нещо. Вземи я, пращам ти покана. Yo, bro. Ай, праща. Чакай. Ние се включихме. Yo, look, bro just got... Абе, ние се включихме. Това моето ли е? Да, включени сме. Чакай да ти пратих ти покана. Приятели сме, айди. Окей, so... Абе, ние да играем едно срещу едно. Да, бе. Не играем. Едно срещу едно. Пак взех 10. Ти козе? Аз не отварям. Ти не отваряй. He is not open. Бро. Да, бе. Hypercharge. Това на Гел. 10. Ко? 10. Значи майче ще вземеш нещо, защото ти до сега не си стигнал до... Oh, he just got Colette's star power. The one that gives her the shield after...
Метод. Ай, 13. Ah, nice. Browse. О, светка, светка, Please do светка. not translate Ah, what we are saying because Cornelius, nice. Browse. Едно. Как едно? да. Разбрах бе. Ти взе PowerPoint. Аз взех... Амбо. Бро, взех 15. 15. Да. И колко са пани? Аз вече имам амбър, ти нямаш амбър. Аз имам амбо. Аз сме първи. 10. Познали бе! Да, бе. Аз защо? Светка. Аз ко направих? Аз майче взех 12. Ака 15. Бева. Не, 11. Давай си Светка ли? Да. Светка, давай. Гром. Гром. Ти взе първи. Ти взе първи, Гром. So when I'm... 10. He got a 10. Светка. Що? Късметли си. Оп, PowerPoint. На кой да ги дам, бе? На меч. Какъв мечо? Кенджи? 11. 11? Да. Браус. Той 11. То всички герои са на 11 майче. Не бе. Драко не. О! Ко? Squeak. Скик. He just got Squeak. Аз взех 10. Аз 11. Браус. Сигурно се. Майче ще вземеш нещо. Кой знае? Да, Абе, що така си винаги на мене? Нямам неща, герои. 10. Бро, съм гладен. После да тръгнем да вземем нещо да ядем. Нямаш ли пари? Имам. Мисля тук санджинг. После бе. Ай, после, брат. То не са отворени. Сигурни са. Има хора. Дори чай, една секунда. Аз взех емц. 12. Yo, he just got 12 on our mega box. Отваряй. If you guys could have seen his screen, I'm gonna tell you what he got. Colette star power, the different one, the push one, and the Tara star power, I think the one that spawns the clone. Yeah. Hypercharge да изисква. Ти. Hypercharge! На Squeak. Да, Squeak има много хубав Hypercharge. Да. Ти не знаеш ли? Много е хубав. 13! 13! He just got a 13, my guy. I'm gonna tell you what he got while I'm opening mega boxes. He got Tawas gadget, the clones one, Chester C Super, and Chester's different gadget, the one who gives him... I don't know what I Айде opened. мокнеш да говориш на английски говор. Не. На 13! Why did he get 13 again? Ти ще умреш. Чари, ти ще умреш, бе. Добре се. За 12 взех. Айде време. Айди. 3. Отваряй. Отваряй 2, защото аз вече отворих тако. Айди, 3, 2, 1. Аз взех Лула. Аз взех. Ти такова взе. Бел. Бел. Аз пък Лола. Аз взех първи Лола. Брос. Аз Мифик. Кой да избирам? 12! Аз вече събирам за Мортис. За Мортис. Не, за Тара. За Тара, аз я ем. Браус. Ти... Браус. Не може да вземеш нищо. И ти? Браус. Виж си за 11. Герой ли? Не, да. Аз ще... 11 и аз. Нони. И ти пък Бони. Да, с Бони. Аз искам да имам Бони. Що? Купи си. По-хубаво, когато вземеш. Да. 11 пак. 10. Сърч, бро, взех Сърч. Легендарен. Кажи на хората. Те знаят какъв е Сърч, бе. I just got Surge, the legendary. Аз пък взех. 10 минути стигнаха ми.
Сега колко минути? Едно. Ще дам на сърч. 10 минути стигнах в мен. Не, аз на Брокдар. Козе. Меси ли бе? He just got berry. Бери. Ако героя аз имам. Бе, не знам, провели. Вече 85. Аз колко героя имам, бе? Ти колко имаш? Аз от... О, 11 взех. Дай да го първо. Иди, аз бери. Бери. Аз взех първо. Ти имаш кариес. Виж. Аре бе, виж колко героя може. Да, чакай да виж. Look, I have 55. 55 имам. Аз 65. Браво. Точи ми. Ама ти ги купи. Не. Аз пък що натискам да играеме? Абе не дай да натискай, дай да отваряме. 11. Ко? Аз също 11. Чакай, айде едновременно. Давай човек. Кога? Добре, чакай. Едно, Две, две, три. три. Аз. Аз натиснах се изде. О! Как се казваше това? Бъз. Бъз, да. Ма ти нямаш ли да? Не, аз нали взех само 11 бе. Бе, аз нямам бъз. Хората тук ни чуят как викаме. We are in public in the park. Кой ти звъни, бе? Дигай! Йо, О, взех 11. О, взех хаш. Стоян, взех хаш. Аш. Найс. Пак взех 10. Да, 10. I got him again. Да отворим малък бокс. Ай! Айде отворим малък бокс. Аз вече отворих пак бокс. Малко. Айде малък бокс. Брат, сега легендарка. Представяш? Виждаме си всяко... Аз... Аре, давай, отварям. Бробокс. Чакай. 3, 2, 1. 2. И аз 2. Нищо не взех. Нищо, и аз. Бро, искаш ли да рестартираме нашите неща, за да можеш да вземем герои само от малките? Да отваряме само малки, искаш? Ама трябва да си рестартираме. Какво да изтриме играта? Да, и пак ще изтеглим. Аре! Айде. So just wait a second, guys.